Доброто с посветил нас в 7 сутринта. 1068 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 11091 теста. Положителни са 10% от направените проби. 3421 са пациентите в болница. В инфекциозно отделение са настанени 289 души. Излекувани са 656 души. Починалите са 47. 2048 са поставените ваксини. Така, общият им брой за страната е вече 77436. Областният щаб на Бургас заседава във връзка с нарастването на броя на новите случаи на COVID-19 в региона. Очаква се да бъде взето решение дали трябва да се предприемат по-радикални мерки, като затваряне на молове, търговски обекти и задължително носене на маски на открито. В Бургас се разкриват и допълнителни легла в COVID-отделенията. Започна и безплатно тестване на населението. Мерките идват след като градът отново попадна в червената зона на разпространението на заразата и се нареди на второ място в страната след София. А в Белград здравни работници протестираха пред сградата на правителството. Те настояват за по-добри условия и по-голяма защита при работата с болни от COVID-19. В Сърбия жертвите на вируса са 4245, 105 от тях са лекари. В Хърватия има само един починал лекар от COVID-19, в Албания са 24, а в Босна са 23-ма. В Американския конгрес независима комисия ще разследва штурма срещу Капитолия. Това обяви в писмо до съпартийците си председателят на демократите в Камерата на представителите Нанси Пелоси. Преди два дни бившият американски президент Доналд Тръмп беше оправдан по обвинение в подстрекателство към бунт на втория процес по импийчмент срещу него. Откакто се оттегли от Белия дом, Тръмп се е отдал на игра на голф. В Флорида той беше заснет да поздравява от автомобила си свои привърженици. И накрая информация за ограничения по пътищата у нас. Освен зимните условия, които трябва да се имат предвид, шофьорите трябва да карат внимателно по пътя Благоевград Симитли. В тунел Железница има авария в захранването на осветителната система. Водачите да се движат със съобразена скорост. Движението по пътя Кюстендил-София в района на град Перник между 79-я и 84-я километър е в активната лента. Там се строят предпазни заграждения. Участъкът е сигнализиран с пътни знаци. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди прогнозата за времето с Владимир Ковачев.